Май снимам. Добре. Първото ми видео в YouTube. А то ще е свързано с няколко прости неща. Да ви запозная с себе си, да ви насоча до някаква степен какво ще правим от тук нататък в YouTube, защото знам, че много дълго време обещавах това видео. Но сега, нека да разгледаме въпросите. Всъщност, те може би са само един или два. Не знам. Но нека видим първия от тях. Едното е: кога реших да започна? Беше през далечната 2020 година. Когато все още, мога ли да кажа, пандемията се разразяваше и аз нямаше абсолютно нищо какво да правя. То тогава и не се пускаш навънка да излизат хора, защото, знаете, мерки и така нататък. И си викам, какво да правя? Какво да правя? TikTok. Тогава вървяха много интересните липсунг и танци. Но аз реших да не го правя. Тук малко излагах. Правих, но така. Реших да се занимавам с скетчове в TikTok. И ето ни сега тук. Някои ги знаете, някои не. Няма нужда да обяснявам. Имам линк в канала на Instagram и на TikTok, така че може да ги прегледате. Над 600 клипа са, не ви препоръчвам да не ви гръбне главата. Та това е едното. Всъщност то свърши. Не, трябваше малко да разкажем. Така. Съответно тогава реших да се позанимавам малко с TikTok. Скетчове, липсунг. Бях пробвал някакви танци, нали, малко нещо е такова. Или по-точно кючеци. Обичам шотската салата. Чакай, това отивахме някъде добре. Така. Добре, реших да се занимавам с скетчове. Започнах и до никъде не стигнах. Да, първите ми, може би 50-60 видеа, може би 100, бяха толкова разочароващи, толкова депресиращи, че аз дори си бях казал, че се отказвам. Край. До тук бях. Не е това моята платформа. Може би някой ден ще дойде моята платформа, или може би вече съм на 45 000 години с 500 деца. Но ето, че обаче тя се оказа моята платформа. Оказа се, че това ми харесва. Да създавам такъв тип съдържание за вас, да ви разсмивам и вас, и да усмивам една част от обществото ни с видеята ми. Малко се загъщам, че ми падат гащите, нещо съм по-отслабнал, браво. Всъщност не съм тренирал много давна, но това е друга тема. Така, и общо взето това е номер 2. Номер 2. Какво е номер 2? Този канал го правя, т.е. аз вече го казах, защото го направих, защото не съм казал. Всъщност, интересно ми е да видя какво е в YouTube. Изцяло да обработваш по-дълги видеа, да правиш тъмнейли, да сме близо един до друг, да пишете много коментари, да отговарям, защото в шортове, в TikTok и в рилсове коментарите не са толкова ангажиращи, не бих направил толкова разпокъсани видеа, за да отговоря на ваши коментари. Съжалявам, харесвам ги, винаги ви харесвам коментарите, лоши, добри, все тая, никога не съм трил коментари. Та тук смятам много скоро да, както може би някои от вас са видяли в комюнитито, ще съм поствал снимки и статуси, бях поствал, че ще започна с стриминг. Този стриминг какво ще представлява? Имам няколко идеи, съответно това е разцъкване на някакви игрички, можем просто да си говорим, вие да пишете някаква тема, да я развиваме, да правим някакви реакции на видеа. Съответно, не искам да ви разочаровам, но в това видео, където вече сте запознахте с мене, аз не съм се запознал с вас, искам всеки един от вас долу в коментарите да напише по един въпрос. Стойностен въпрос. И аз ще се опитам на поне 5 от тях, 10, на поне 10 въпроса от тях да отговоря. Долу в коментарите. И да не забравите да се абонирате и да харесате това видео, ако искате да го споделете. Как да забравя? Това е Газиро и това видео е спонсорирано от Газиро. Това е една, как да кажа, машина, с която можеш да си газираш сам водата. От чешма, примерно, или питейна, както и да е. Газираш я, сиропите на Газиро, това е кола всъщност, и става един уникален вкус и е без захар.
реално и газираната вода си я газираш сам. То е вода, просто си я газираш, но няма консерванти и така нататък. Така че ако искате да се възползвате от тази оферта, с моя промокод Великов, който ще пиша долу в описанието, Великов, ще получите безплатен сироп кола. Съответно долу е линка, където може да цъкнете, да влезете, да проверите в сайта им какви продукти предлагат и да си изберете каквото искате. А да не забравяйте Великов за безплатна кола. Вече днесна спирам, защото чао. Искам да направим една общност, да сме по-засмяни, така да кажа. Да се усмихваме, да забавляваме, да правим глупости, без глупости, до някъде. Но съвсем скоро аз ще обявя кога ще започнем с стриминга. А за момента, много лапсо си връщам. За момента, ще ме извините, нов съм. За момента качваме в YouTube, ето такива, между 5 и 10 минутни видеа. Качваме си шортс, както обикновено, там си ме знаете с глупостите. Качваме си на всяка една друга платформа. И очаквам вашите коментари за второто видео, където ще отговоря на 10 от тях, на най-хубавите. И да съм, по-честно, на най-харесаните коментари долу под това видео ще отговоря, които ще са 10. Сега, ако има някой, който са го харесали 10 човека и другия са го харесали 10 човека коментар, ще си избера кой е по-хубав. Или не, ще отговоря на всичко. Така че, действайте коментари, харесайте това видео, абонирайте се за канала, ако ви е приятно и ако искате да сте част от това дълго пътуване, което аз не знам къде ще е. Общо взето май много ви дотегнах. Чао!